Току-що приключих своята тренировка и у дома винаги след това приемам Magne Master 8, което е продукт от брандът на Христо Стоичков. Стоичков Nutrition. Magne Master 8 е уникален продукт, защото съдържа в себе си трите най-високо усвояеми форми на магнезия – бисглицинат, таурат и цитрат. Също така има добавени аминокиселини като глицин, глутамин и цитрулин малат. Всичко това в една оптимална формула, което помага не само да се насладите, но и да се възстановите. Какво прави Magne Master 8? Той помага вашето възстановяване, успокояване на нервната система и здрав сън. Всичко това, разбира се, ще доведе до по-добри резултати на другия ден. Независимо дали сте в работата, фитнеса или просто искате да подхраните своето ежедневие. Добрият сън и възстановяването са двете неща, които гарантирано ще ви помогнат да имате по-пълноценно ежедневие. А предимството да приемате Magne Master 8 е, че той е в оптимални количества. Подходящ както за юноши, така и за хора на по-зряла възраст. Също така е подходящ както за мъже, така и за жени. Приемайте го или след тренировка, или непосредствено преди лягане вечер. Гарантирам ви резултати, защото аз вече ги усещам и съм изключително доволен.